Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където с монстъра ще играем Murder Mystery. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се, ако сте нови в канала, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно клиране. Damn boy. На здраве се казва Василе. Това кихане ли беше? То беше направо... Според теб какво беше? Казах ти, че като кихна аз, се чува се едно Годзила стъпва някъде. О! Не! Да се? Искаш ли защита? Да! Това ти го казвам само и единствено, защото знам, че не си убиеш от някъде ти се падне толкова добро нещо. Така, къде си искам защита? Виж, даже имам нещо, което ще ти хареса. Така, в момента съм в... на танк се качвам, бата. Върху танк съм. Играем от. Не. Играем от. А, виждам те! Ай. Къде? Как да стигна до тази стая? Стой малко. Откъде ме видя? През едно прозорче. Добре, на танка съм. Не си. Аз съм на друг танк. Стой. А, някой умря току-що! Двама човека умряха! Добре. Чух кълцаре до мен. Не, стой, бягам от някаква. Не знам дали не е тая. Танк. Да не си говоря за този танк. Стой, отвънка ли? Отвънка сега има танк. Да, стой, идвам. А то аз не съм излязал още. Отвънка има два трупа! Отвън има два трупа. Да, те чух го, ама не знам. Чу ли го? Това е монстър, тиквата, тя си викам, че е някакъв човек, бе. Давай! Ето чух го отзаде. Ето го, видях го. Давай! Право, бе! Смърт Xbox ножка такава. Това беше с Xbox ножка. Само PlayStation, бей. Гад, умирай. Монстър, искам да ме вкараш вътре, да ме инжектираш. Чао! Умри! Да пукнеш, дано! Не каза на здраве, аз искаш да ти казвам. Ох, мадото, това е твоето кихане, като едно е гръмнал атомен реактор. Ще ми го кажеш ли или да не ти казвам аз? Здраве, господин монстър е. Бах ти забавенето, както ти вчера каза на Майнкрафта да изсъхнеш. Да. Не мога, отивам да плача в някой ъгъл, казвам ти. Това беше по най-фейк нещо, което съм чувал. Съжалявам. Добре. Ама път не знам, със сигурност. Уби ме тогава. Не съм убиец. Нито шериф. Еми, да бе, така ще кажеш. Омага. Някой умря! Пак, как не си ти, бе? Поне си шериф, нали? Не съм! Значи антикъсмет. Чакай! Тук някъде съм. Черния е убиец. Не, то синия с Адидаса. Леле, Адидаса, бате! Не то зеления с шапката, бе, човек! А те бяха едни в други, аз какво да направя? Чакай, гледай някъде за шерифа дали е умрял. Да му вземеш това. Купи ме, порязаме, в гъбото, бате. Стой! Кой е шерифа? Монстър е, можеш да я видиш? Не мога, защото не знам как да вляза да спотечвам като... Ето го шерифа! Не, той седи и кемпи върху оръжието. Нуп такъв скапан. Стой, чакай, ще казвам да се някъде. Ето тука ме уби. Чакай, искам да взема оръжието. Ето трупа на монстъра. Взимам го! Ми игнорираш трупа? Не! Трапт! Той се е купил! Идва! Замеряте уби! Хайде! Пръстах те! Репортвам те за вас! И беше репортът окончателното вързо. Чакай, за какво съм репортът? Вичаре те отсели, докато беше в капана с хвърлената ножка и ти после го гръмна. Еми, много ясно, много съм добър. 33% шанс и все още съм невинен. Това не може да се случва. Да знаеш, вярвам ти. Еми да, вярвай ми, здравей. Не! Майка ти, Василе, не! Моля те! Ти ли го къв е бавен? Нищо, аз поне ще си събера някоя друга стотинка. Да се надявам, че поне чест ще мога да отворя. Не ми взимай стотинките, бе! Поне ако ще ме убиваш да ти взема парите. Не! Ама аз не знаех, че са общи. Мислех, че само аз ги виждам. Ужас! Ти влезе вътре, защо не искаш да ме убиеш? Жена! Не искаш да отпустиш. Той! Тук има някаква жена. Не искаш ли да отмъстиш? Някой умря някъде. Монстър е? Да. Ми казай, че си ти. Да ти кажа ли какво съм?
Шериф? Да ти кажа ли? О, да. И аз съм шериф. Монстър е. Някой клюца. А, черен, сив с бяла коса, сив с бяла коса е, убийца. О, тру... Ей! Аз взех това! Аз взех оръжието! Монстър, ела при мене! Ела при мене, взех оръжието! Сив с бяла коса отвънка е, зад мене. Стой! Сиво черникави дрехи с бяла коса. Стой, мини първо! Мини първо ти да не е затъгала! Добре. Така. Уби ме! Как ме го? Кампи на ръка, кука скам. Как ме уби бе? Стрелнах право в него! Как? Супер. Как ми намали шансовете да съм мърдър? Как? Да, защото беше байстандър по принцип, така не, шериф по принцип и... Сега хубавото е, че не съм нищо, така че няма как какво да направя, за да те убия. Не. Как може нито едно от двете да не съм бил? Какво съм? О, Васе, честито. Добре, уби ме преди да се саднеш. Ева. Ама не съм! Отново! Пак ми, пак ми намали шанса. Давай, пушка бидат, давай. Въгледай го бе, човек, не съм. Давай, чакам те бързо, няма никой да разбере. Се показвай. Атка. Аре, умри бе! Няма да ти помагам. Сам трябва да се оправиш. Ка? Ще ти казвам само ако остане един човек, примерно. Да ви се не видят и гадовете, две минути. Само да не ме застрелят. А, не виждам то, стъпки, защо? Хора, има доста хора живи. Защото никой не е минал там или са много стари. Е, та трябва да убия. Така. Добре. Много стратегически играеш, това не е добре. Защо? Кефеме тиквата монстър как те следи, това е човек между другото, убий го. Така. Бъгнай косата, браво на теб. Много парички, но не виждам хора. Страх ме, че шерифа не знам къде е. Да се, кикнах и не ми каза на здраве. На здраве. А! Мъртъл си. Как се хвърля, бе? Та, с дясно копче. Се! Не, с дясно копче е си. Е, ти какво ще направиш шукас от ножове? Мале, че е тъпа тая... Не заслужаваш тази победа. Напротив! Не заслужаваш! Та се съм уби в теб. Къде избяга тоя, бе? Брат, не виждам стъпки! Айде! Една минута! Това е последната. Ми ти печелиш, Букук. Ела! Айде, Женка, миналия път се справи добре, давай пак. Не, тази я бива с това. Сима пистолета, ти си некадърен, Василе. Май тя е некадърна. Хе-хе, двама некадърника. Айде, малека, ако си нямаше представа къде е стрелна. Та няма никакъв мерник. Така ли? Един шанс има тази такуца. 30 секунди! Айде да те отжавка, бързо! Не, моля те, не мога да играя. Innocent, отново. Добре, чувам убиеца. А, ето го, мисля, че е това с зелената ножка на гърба. А, не, то дето изглежда като супер бейсик човека е. А, ето! Дара, бягай! Айде, господин полицай! Господин полицай! А, тук моли да му се измъкна. Васе! Помощ! Чакай! Скрил съм се! Аз бях с пистолета и не знаех, Джиджи! Къде е той? Гаража има пистолет. Чакай, сега ще го взема. То пича, който бягаше с мен, е бил скапания шериф. И като го уби... Съм му взел пистолета, като съм я презел и не съм видял.
Отивам да го взема в гаража ли? А! Прецаках се. Ти си мъртъв. Виж го какъв е некадърен то. Е, не мога да повярвам, че това тъпо дете ме уби. Гледай го. Гледай го. Гледай го, бе, не мога да... А, ай не, то, то просто пълен буклук. Ти, ти пак ще загубиш. Ти наистина ще загубиш. А, добре, оцелих. Не. Аз ще кача моята гледна точка. Хората да видят за каква простотия става дума. Това не можеш да го спечелиш. Мога. Не можеш. Ще видиш на клипа, това не се печели. Не а хируха, сейв да дей. Мога да хапнеш един голям хубав чудесен дюнер. Майко, мила. Значи, толкова лош късмет не бях имал от наистина дълго време. Един единствен път се паднах убиец и нито веднъж не бях шериф, но за разлика от това пък поне успях да си взема пистолета от мъртвите шерифи и да направя някоя друга победа. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете долу в коментарите какво друго на Roblox желаете да играя. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.